Използвайте линка в описанието и код BISTKATE за 3% отстъпка в KINGWIN. Това помага на канала. И здравейте хора! Както знаете, днес 15 септември, началото на учебната година. Това автоматично означава, че ще имам много малко свободно време и ще снимам, когато имам време. Стримовете си остават, но ще бъдат много редки. Ще правя много рядко стримове. Ако не качвам твърде много време, то значи имам някаква причина. Не си мислете, че спирам с клиповете. Няма да спра. Просто пак казвам, и ще имам някаква причина, ако изобщо не снимам дълго време. Например, февруари беше, март ли беше, тази година беше, ми спря интернета за 2-3 седмици и 2-3 седмици накачвах. Знаете каква е мисълта, разбрахте ме. Това е. До скоро.